Аз съм Антонио. Готов ли си да трейдеш часица от твоето време за огромната стойност, която ще получиш? Ако да, то нека да започваме. Абсолютно всеки човек на тази планета иска да стане успешен, да има коли, пари, имоти и така нататък. Дори тези, които казват, че не искат. Хора, спрете да лъжете, защото това не е така. И парите са необходими, за да може ние да оцеляваме. В крайна сметка, ако живеете на някой остров сами, да, разбира, може да си имате ферма, да си отглеждате някакви животинки, храни и така нататък. Окей, разбирам. Но до всички, които искат действително да успеят, действително си искат да изкарат пари. Имам един много сериозен въпрос към вас и той е: вие наистина ли сте готови да платите цената на това, което се изисква, за да станете успешни? Готови ли сте да се подложите на такива лишения, до които понякога няма да може да видите един слънчев лъч, постоянна работа, постоянно мъчение, постоянно учене, затворени сами в стаята? Действително готови ли сте да платите тази цена? Или просто си говорите, само защото мислите, че искате да станете успешни, но не осъзнавате какво се изисква? Ако да, то нека да започваме. Първа точка, която искам да покрия днес е: защо искаш да станеш успешен? Някои хора искат да станат успешни само защото са видяли едно тъпо видео в Instagram или в YouTube и искат същият лайфстайл. Коли, пари, жени, лодки, яхти, каквото вие се сетите. Други хора, като мен, са станали богати, защото крият болка в себе си и защото искат да променят света. Та въпрос ми към всеки един от вас е: каква е вашата болка, която ви провокира да стартирате, ако въобще имате такава? Защото мога да ви кажа, че ако единствената ви цел е вие да имате коли, пари, часовници или като цяло да се фокусирате върху материалните неща, то нищо няма да стане от вас. И ви го гарантирам, защото съм видял немалко хора, които се фокусират върху пари, но те никога не ги достигат. Защото те нямат драйва, те нямат енергията, те нямат амбицията, за да дадат това, което е необходимо, за да станат успешни. Знаете ли каква е разликата между мен и всички останали? Когато баща ми почина, аз бях на 16, единствената ми амбиция беше да слагам храна на масата. И също така да направя така, че майка ми никога повече да не работи. Майка ми работеше на две работи, докато аз бях на 16 годишна възраст и ходих на училище. И мога да ви кажа едно нещо, че ходех с по-малко от 5 лева на ден. Защо ви го казвам? Защото разликата между мен и всички останали е, че аз никога не съм целял да имам всичките тези пари, които имам в момента. Всички имоти, колите, властта, която имам в момента. На мен амбицията ми, хора, беше просто да слагам храна на масата. И повярвайте ми, когато вие имате болка и когато вие намирате решението си в работата, която съответно ще изпълнявате, и това ви е мотивацията вие да стартирате бизнес, тогава вероятността ви за успех е драстично по-голяма от тези хора, които просто искат материалното. Защото вие сте нахъсани, защото вие сте амбицирани. Не просто за да си харчите парите или просто да имате материално, а вие сте нахъсани, защото трябва да оцелявате. И когато вие създадете този инстинкт във вас, тогава ще започне да успявате, защото мога да ви кажа, когато ножът опре до кокала, там няма не, там няма ще си почина, там няма това няма да се получи, не, то трябва да стане, иначе вие загивате. Това е главната причина. Едните искат пари и коли и някакви материални неща и никой не ги получават, именно защото така не функционира светът. Другите хора са пичове като мен, които са много малко, които просто започнали бизнеса си, за да имат какво да ядат и да си осигурят един по-хубав живот на тяхното семейство. И нека да ви обясня още едно нещо. Когато вие имате хъсъл, вие имате амбицията, дисциплината и съответно гладът за успех, тогава вие ще успеете. Втората точка, която ще покрия, е майндсетът. Начинът ни на мислене, визията ни за живота, какво ние чувстваме, защо го чувстваме и всъщност всичко, което ни се крие от тук. Разберете, майндсетът е ключът на успеха. И нека да го кажа така, че успехът е като една математическа задача, която примерно си има точно уравнение. Ако да кажем, че искаме да получим
отговорът 4, уравнението 4, ние имаме безкрайно много начини, по които можем да получим отговорът 4. Например, може да бъде 2 плюс 2, може да бъде 4 единици събрани, което да бъде еквивалентно на 4. Това, което искам да кажа е, че за всяка една ваша постъпка има последствие в бъдещето. Третият закон на Нютон. Всяко действие си има равно по сила противодействие. Това за мен не е само физичен закон, това е и вселенен закон. Защото това нещо, което ние предприемаме на всекидневна база, определя това какви ние ще бъдем в бъдеще. Давам ви пример, ако да кажем общувате с идиоти, буквално спите по цял ден, не предприемате действия, естествено, че вие няма как да очаквате успех. Логично е, нали? Ами тогава защо толкова голяма част от вас не правите абсолютно нищо, но очаквате да се случи нещо? За да може вие да получите, трябва първо да дадете. И това, което вие давате, е всичко, което се лишавате. Вашето време също е един от продуктите, които вие може да дадете, за да се научите, например, на необходимите знания, които ще ви трябва за нещата, с които ще занимавате. Как работи самата система и така нататък. Трябва да дадете първо. Но това е, че нашите емоции контролират нашите действия и нашите мисли. Затова първото нещо, което вие трябва да направите, е просто да не се влияете от вашите емоции. Фокусът, от друга страна, е второто най-важно нещо, което ви трябва, освен начинът ви на мислене. Защото без фокус, вие няма как да предприемате действията, които са ви необходими да предприемате за достатъчно дълго време, че за да може вашият мозък да се научи на определените неща, които ще ви направят реално успешно. Следователно, какво е предвид с това? Когато работите и когато вече стартирате това, с което искате да занимавате, хвърлете телефона някъде другаде. Ако трябва, даже изтрите социалните мрежи. Лично аз, когато започвах, нямах социални мрежи. Буквално нямах социални мрежи, бях си ги изтрил. Защото знам, че това нещо ме разсейва. Другото нещо, което е много важно, без телевизия, без абсолютно нищо и се опитате да заспите, без да сте имали досег и достъп нито до социалните мрежи, нито до каквото и да е устройство, което ще ви помогне да се разсеяте. Третата точка, която искам да покрия, е как всъщност работи системата. Искам да ви кажа едно нещо. Системата в момента работи по такъв начин, че всички са роди на системата. Откакто се родим, нашите родители естествено ни питат, когато сме малки. Какво искаш да занимаваш, какво искаш да правиш, какъв искаш да станеш като пораснеш. И естествено ние като сме малки казваме, примерно аз искам да стана Батман, полицай, доктор, така нататък, каквото вие си прецените. Но голяма част от нещата, естествено, когато ние кажем с какво искаме да занимаваме, когато стане по-възрастни, изведнъж хората започват да ни се смеят. Примерно, ако аз кажа в училище, искам да успея много в живота, искам да си имам нова фирма, всеки започва да се смее. Защо обаче идва това нещо оттам? Ами, защото повечето хора си мислят, че това е нещо толкова невъзможно и толкова е малка вероятността това нещо да се случи, че те го считат като нещо невъзможно. И всъщност системата, образователната система е изградена по такъв начин, че тя не ви учи как работи самата система, защо работи по този начин. Не ви казват пълната истина, даже ви казват само 10% от цялата истина. И ви затормозяват с един куп предмети, за да може вие да бъдете разфокусирани и вие не знаете къде сте най-добри. Вместо да се фокусират на едно нещо и да видят всеки един човек къде е най-добър, естествено хубаво е човек да си има обща култура, но вместо да се фокусират само на едно нещо, те дават много неща, за да може да ви държат разфокусирани, за да може вие да не намерите вашето нещо, което в действителност ви прави щастливи, успешни и нещо, което ви се отдава. Нашите родители, те са израснали в абсолютно същата система, в която и ние сме израснали. Даже, може да е и малко по-лоша. И съответно, напрежението, което ние получаваме и манипулацията, която ние получаваме не само от правителствата, от образователната система, но и от нашите родители. Защото голяма част от тях, те казват, ходи на университет, за да успееш. Но всъщност, защо около 90% от всички предприемачи, които са мултимилиардери, нямат висша? Отговорът е много прост. Защото висшето не ви прави успешни. И нашите родители, тъй като те имат определено познание, което им е казано, съответно се влияят от това нещо и съответно ни дават акъл какво ние да правим с живота си. Когато
беден татко, какво се говори там, е, че когато ти си в един беден район, в беден квартал, да кажем, и примерно съседът на вашето семейство изкарва повече, вашите родители взимат пример от този съсед, защото те няма откъде другаде да взимат пример. И съответно те ви казват, да, учи за да станеш успешен, защото единственият пример за успешен човек, който те лично познават, е този човек. Но естествено има много ешелони на успех. Какво искам да кажа с това нещо е просто не се повлиявайте от цялата манипулация. Следвайте вашите мечти и цели и не позволявайте никой да ви казва какво вие да правите с вашия живот. Дори това да бъдат нашите родители. Естествено, не всички решения, когато сме по-млади, водят до нещо хубаво, тъй като нормално, ние сега се учим, ние сега се развиваме. Нормално е ние да нямаме този успех. Но човек трябва да сгреши, за да се научи. Четвърта точка, която искам да покрия е с какво също да се занимавате и защо да се занимавате с това. Нека да започнем от там, че вие може да изкарате пари от абсолютно всичко. Дори от продаването на въздух, от продаването на камъни на улицата, от всичко може да се изкарат пари. Въпросът тук е не с какво искам да се занимавам, а кое има най-големият потенциал за дългосрочно развитие, чието потенциал да бъде толкова голям, че да ме отведе до моите финални цели. Разберете, вие може да изкарате пари от всичко, без значение. Просто се фокусирайте върху само едно единствено нещо. Не правете 1100 неща наведнъж. Има една поговорка и хората си го казали. Ако гониш два зайка, няма да хванеш нито един от тях. Затова се фокусирай да работиш само върху едно единствено нещо. Дори да не ти се получава в началото даденото нещо, което си тръгнал се занимаваш, то е нормално. Даже имам един въпрос към вас. Кога беше последният път, когато се качихте на колело за първи път в човешкото ви съществуване и се научихте да го карате изведнъж? Не съществува, защото няма такъв. Затова всичко е опит, грешка, падане, ставане. И пак казвам, спрете да се влияете от другите хора, които ви казват, не е хубаво да грешиш. Напротив, човешката цивилизация е стигнала до този етап, защото ние сме преминали през милионни грешки. Томас Едисън е имал 10 000 провала, за да създаде електрическата кружка и съответно една победа, която всичките 10 000 провали си стрували. Няма значение колко пъти се проваляш. Това, което има значение, е индивидуалната победа. Едната победа, която ти ще направиш след всичките 10 000 провала, се равнява на много повече от всички провали, взети заедно. Защото човек успява веднъж, когато се завърти колелото след това. Спирка няма. Просто повтаряйки нещата всеки божи ден, които виждаш, че работи, след като примерно ти си изградил една победа, просто повтаряй процеса всеки божи ден. Прави нещата, които просто работят и се учи от грешките на другите. Защото ако правиш само най-правилните неща, ти няма как да се провалиш. Затова просто правете правилните действия. Вие знаете какви са те, започнете да действате. И четвърта точка ме навежда към следващата, която е пета точка, и тя е първите изкарани пари от бизнеса. Когато изкарате пари от бизнеса, не ги профуквайте, ги реинвестирайте обратно в бизнеса. Това какво означава? Може би ще ви трябват повече хора, които вие ще наемете. Може би ще ви трябва за по-голяма реклама, за да може да имате по-голям досег до повече хора. В никакъв случай не си купувайте някакви глупости. Мога да кажа лично аз с моят 8 годишен опит, даже вече тази година ще бъде 9 годишен опит, че аз много добре помня, че първите 4 години, дори да бях генерирал пари, аз живях същият начин на живот, какъвто живях и преди да имам пари. Това, че вие имате пари и финансова възможност, след като вече е започнал да ви се получава бизнеса, това не означава вие да ги харчите за глупости. Не. Това е най-голямата грешка и всъщност поради точно тази причина 98% от абсолютно всички хора се провалят и нямат наистина много успешни бизнеси. Какво правят обаче топ бизнесмените е, че те продължават да живеят начина на живот, който са живяли преди, със същите разходи, за да могат да максимализират прихода, минимализират разхода и за да могат да разпределят дивидендите, които получават от бизнеса, обратно в бизнеса, демек да го реинвестират, че да имат по-голям месечен ROI, демек по-голям оборот и с този оборот вече да живеят с много малка част от парите, които те получават. И съответно така лека по лека вие започвате да позволявате малко повече и повече неща. А ако се чуете дали си купите примерно някаква скъпа кола, тъй като знаете, примерно ние сме момчета, нормално искаме скъпа кола. То съветът ми е да, вземете си, защото това ще ви стимулира вие да поддържате този начин на живот. Стигнете ли определеният етап, в който да може да си позволите това нещо,
вие трябва да може да си го поддържате. И харчайки повече пари, не за някакви глупости, а за неща, които ще ви стимулират да работите по-здраво, си заслужават. Има разлика да си харчите парите примерно по дискотеки, купони и така нататък. Друго е да ги харчите за неща, които ще ви стимулират вас самите. Запомнете едно нещо. Инвестицията в нас самите е най-хубавата и стойностна инвестиция, която ще ни докара най-голям ROI в дългосрочен план. Дори вие да не инвестирате пари, да инвестирате време, ако вие го инвестирате в знания, то това в дългосрочен план ще бъде еквивалентно на определена сума и времето ви ще бъде еквивалентно на повече пари. Ето, давам ви пример. Взимате една чистачка в ресторант, която получава 1000 лева срещу 10 часа от живота й. За същото време има милиардери, които правят по 10-20 милиона за същия брой време. Запомнете, хора, времето е единица на нещата, които можем да свършим. Затова направете така, че вашето време да си струва максимално много. Независимо на каква позиция сте. Вече ако имате успешен бизнес, това няма значение. Реално, дори да имате успешен бизнес, вие трябва да знаете, че знанието е най-голямата сила и вие трябва да продължавате да реинвестирате парите обратно във вашето знание, защото колкото повече вие знаете, толкова повече пари ще изкарате и толкова по-успешни вие ще ставате. Аз лично постоянно, всеки месец купувам курсове и отделям почти по цял ден, обучавайки се и учейки се. Защото когато вие имате пари, тогава вие ще може да имате повече време, тъй като това време, с което вие разполагате, както казахме, не може да го купим, но когато вие имате пари, бизнесът ви генерира повече пари, вие може да наемете определени хора, които да работят за вас и съответно вие да елиминирате малко по-маловажната работа и да се фокусирате върху стойностни неща. И най-важното в знанията, които ние ще придобием. Не се фокусирайте на бизнеса, фокусирайте се върху бизнеса. Не се фокусирайте да правите маркетинг, продажби, всичко останало. Защото има хора за всичко. Фокусирайте се вие да бъдете в контрол във вашия собствен бизнес и как вие да може да умножите дивидента от бизнеса, реинвестирайки ги обратно, така че да имате най-голямата възвръщаемост спрямо времето, което вие отделяте. Максимализирайте максимално вашата стойност на времето. И седмата точка, хора, е повтаряйте целият процес отново, докато не умрете. Не пропускайте нито един ден, в който вие да не работите. Естествено, да имайте почивка, работете малко по-слабо, но когато вие започвате, фокусирайте се на 100% и бъдете егоисти. Защото ако вие не помислите за вашия собствен живот, никой няма да помисли за вас. Повтаряйте процеса всеки божи ден. И запомнете нещо от мен. Скоростта е най-важното нещо в бизнеса. Колкото по-бързо сключвате сделки, колкото по-бързо вие грешите, толкова по-бързо вие ще имате успех и толкова по-бързо вие ще започнете да успявате и да ви се получават нещата. Грешете бързо, учете се бавно. Защото което идва бързо, си тръгва много бързо също. Повтаряйте процеса всеки божи ден, хора. Аз мога да ви дам един пример. Когато баща ми почина, от моите очи не потече нито една сълза, защото няма време, защото знаех, че ако това се случи, майка ми ще бъде разорена психически и емоционално. Понякога са нужни много големи жертви, за да може да си научим урока. Бъдете стойностни хора, помагайте си, престанете да се влияете от простотиите в социалните мрежи и правете нещата, с които ще занимавате. Не само за удоволствие, правете го някой ден, вие да може да сте на такава позиция, че да помагате на цивилизацията и на вашето семейство. Най-вече на вашето семейство. Но за да стигнете до там, просто да спомогнете на себе си да постъпите егоистично. И разберете, хора, животът е такъв, какъвто ние сме го направим. Нито политиците, нито някой друг човек ще осъществи твоите цели. Така че се стягай, започвай да работиш. След това видео искам да те видя работещ, дисциплиниран, позитивен, успешен. Защото ако не, то моето време, което аз съм отделил от теб, като гледаш това видео, не си е струвало. Направи семейството ти гордо и най-вече го направи за себе си. Животът е един и ти определяш как ще го живееш и никой друг. Успех, хора!